Нострадамус. Световна премиера. Здравейте, аз съм Звезди Кирамичиев. За мен е чест и удоволствие, че имам възможността да участвам в рок-операта на Никола Коцев Нострадамус в ролята на инквизитора. Заповядайте на 18 и 19 ноември в операта на град Русе, където ще направим световната премиера на това прекрасно българско произведение. Бъдете с нас, за да отворим нова страница в историята на българската музика. Благодаря ви!